Тези права в Германия имат всички хора, които имат мини-джоб. Първо, хората с мини-джоб в Германия имат право на платен отпуск и то точно толкова, колкото хората на пълен работен ден. При работна седмица от 5 дни имате право на 20 дена платен годишен отпуск. Формулата е проста: 24 делено на 6 по работните дни. Ако имате 6 работни дни на седмицата, тогава минималният годишен отпуск е 24 дни. Номер 2, ако се разболеете, имате право на пълната си заплата, както всички хора, които работят на пълен работен ден. Номер 3, след 6 месеца работа, вие също ще бъдете защитени от закона за защита от уволняване или Kündigungsschutzgesetz. Разбира се, за фирми, в които важи закона. Това съм го обяснявала в други видеа преди, така че може да напишеш в коментарите дали си спомняш за кои фирми важи Kündigungsschutzgesetz. И когато си защитен от този закон, могат да те уволнят само поради лични причини, фирмени причини или поради твоето поведение на работа. Ако това видео ти беше полезно, не забравяй да го харесаш и да го споделиш и да ме последваш за още такива.